Из двете YouTube потребители или Minecraft фенове. Аз съм Мартин и ще снимаме клип на оцеляване в сърце. Но сам че с модове. И ето с магито на ми да спи. Аз съм ще ми помагат при оцеляване. Тя да се сбива къща, но тук тя се снабди с дърво. Но това няма дървица. Бъде някъде и тук имаш. А, там се попали. А, да, тук има лава. Да, да закриси нещо. Сега нахупваме към гората. Ах, реших, че още не го бъде. Опа, какво сме имаме тук. Ябълка. Какво ми се чупи на ябълка?
rápido, tá vendo? Nossa, não foi grave, hein? Mas não é cara disso, que não é isso. Ai, mano. Так, это шума. No, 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 mini golem. А там все на кучите. Эй, эй, пирс. Мучится с пикой, как трева или куб. Эй, эй. Ну, разве мини големи ты? Ну, вот он забил. Что не говорю. Здесь просто что-то на базу подставить стулья, которые я уже... Ah. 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 Ah.